Решение за съдбата на Мини Марица Изток. БЕХ отпуска 50 милиона лева заем за стабилизиране на компанията и 5 милиона за актуализация на заплатите на миньорите. Мерки, които ще дадат възможност на Мини Марица Изток да функционира нормално в следващата година. Бизнесмени обмислят колективен иск за пропуснати ползи срещу Гърция заради затварянето на пункта Илинден Ексухи, който днес беше отворен за товарни автомобили. Как се получава PLF код за преминаване? Голям успех за Цветана Пиронкова. Тя се изправя срещу Серина Уилямс в четвъртфинал от откритото първенство по тенис на Съединените щати. Да се изправи срещу такъв шампион и легенда очевидно е огромна чест. Здравейте, с новините в 18. Мини и Марица Изток ще бъдат подпомогнати финансово от Българския енергиен холдинг. Това реши днешният браншови съвет. Компанията, която произвежда 45% от енергийния ресурс у нас, ще получи дългосрочен заем от 50 милиона лева. Допълнително още 5 милиона лева ще бъдат отпуснати за актуализация на заплатите на миньорите. Как протекоха днешните срещи между енергийното министерство, синдикатите и работещите в мините, сега ще научим от Майя Димитрова, която е на пряката ни линия. Майя. Здравейте! След поредица от срещи в последните дни за бъдещето на комплекса Марица Изток, стана ясно, че държавата ще подпомогне въгледобивното предприятие чрез заем. Какви са перспективите пред региона в следващите няколко дни? Според синдикатите ще реши ли този заем проблемите на комплекса? Вижте! 50 милиона лева за инвестиции и ремонтни дейности и 5 милиона лева за увеличение на възнагражденията на работниците. Това, според участниците в браншовия съвет, ще се окаже достатъчно, поне на първо време, за да бъде стабилизиран комплекса. Заедно така се обединихме около мерки, които ще дадат възможност на Мини Марица Изток да функционира нормално в следващата година. Какви ще бъдат конкретните параметри на заема, който ще бъде отпуснат от БЕХ, ще се уточнява допълнително. За сега е ясно, че той ще бъде дългосрочен. Правителството ясно е декларирало заявката си за развитие на въглешните централи у нас до 2030 година, с хоризонт до 2050, напомни министър Петкова. В два много важни документа, един от който е интегрирания план климат-енергетика, който ние сме изпратили в Европейския съюз, много ясно е посочено, че България ще продължи да разчита на централите, които произвеждат енергия от въглища. Според Пламен Димитров от КНСБ обаче има сериозни пропуски в енергийната стратегия. Той настоява за по-детайлно разписване на ангажиментите на държавата и по-ясна визия за производството на въглища. След 2025 година изискванията към топлоцентралите стават по-строги. В енергиен сектор се казва тарифен дефицит. Тези милиарди левове, които бяха натрупани през годините като задължение на НЕК и БЕХ, в много голяма степен също се дължат на политически решения. Според КТ Подкрепа, към днешна дата са изпълнени голяма част от исканията им, но напрежението сред работниците все още не е спаднало. Напрежението, освен от това, че ремонтната програма беше спряна, освен това, че инвестиционната програма беше спряна, идваше от това, че няма и перспектива. Синдикатите ще настояват в следващите 5 години нито един от работниците в мината да не загуби работата си или да получи по-ниско заплащане. Освен това да бъдат част от бъдещото развитие на комплекса, ако то включва изграждане на алтернативни мощности. Това развитие, което да бъде съпътстващо, естествено, на добива, да става от огъна така, ако става върху земята, която управлява и стопанисва Мини Марица Изток, да става през търговското дружество с участието на работещите. 46% от енергията на страната в момента се произвежда в комплекса. По-рано днес министър-председателят Бойко Борисов се срещна с президента на КНСБ Пламен Димитров и представители на синдикатите на Мини Марица Изток. Акцент в разговора отново беше бъдещето на комплекса, както и мерките за справяне с социално-икономическата криза в контекста на COVID-19. Това съобщиха от Министерски съвет.
Майя, благодаря ти за тази информация. Оставаме на тази тема с още информация по нея. В държавната мини Марица работят 7300 души миньори, заедно с съпътстващите производства. Те стават около 15 000, а с обслужващите звена бройката е още по-висока. Ето така изглежда комплекса мини Марица Исток. Рудник Трояново Север, рудник Трояново 1, рудник Трояново 3. Те осигуряват въглищата за ТЕЦ Марица Исток 2, ТЕЦ Контур Глобал, ТЕЦ Гълъбово и Брикел. Последната държавна подкрепа за ТЕЦ Марица Исток беше осигурена през януари с решение на Народното събрание, когато депутатите решиха предприятието да бъде оздравено, като му се намали дълга от 600 милиона лева. Причина за отрицателните финансови резултати са в основна степен високата цена на въглеродните емисии, заради които предприятието генерира загуби. Работата в Марица Исток 2 осигурява много добро заплащане. Средната работна заплата е 1975 лева. В края на юли беше подписан нов колективен трудов договор, който осигурява по-високи режийни при отпуск. От 800 те се увеличават на 850 лева. Миньорите вече получават ваучери за храна по 1 лев и 25 стотинки на отработен час, като преди това те са били само 1 лев. И още едно увеличение, домашното дежурство е вече 1 лев и 79 стотинки на час. Това е 35% от минималната часова работна заплата за дружеството. Дали подкрепата за Марица Исток ще е здравословна и достатъчна, е въпрос, в чийто отговор се съдържа и важната информация за цената на тока у нас. Сега към друга тема от страната. Следим протестите. 62-и ден продължават протестите у нас. Йоана Миланова включваме сега от площад Независимост. Йоана, разчистването на палатките стана повод за недоволство днес. Каква е ситуацията в момента? Добър ден. Днес протестиращи се събраха пред сградата на второ районно управление, за да получат вещите от палатките, които бяха вдигнати от полицията в нощта на националния протест на 2 септември. Оказва се, че за да ги получат, трябва да представят документ или касова бележка, която да доказва собствеността. На протестиращите е било обяснено, че могат да получат вещите си от пожарната, която се намира на булевард Рожен, но за целта трябвало да има полицай с тях. Ето и коментари на протестиращи. Искат ми касова бележка за нещата, които имам аз в палатката, а повечето нещата са ми пращани от Америка и са ми подарък. Полицията прилага избирателно върху нас някакви рестрикции. Първи път, като ги вдигнаха, можехме да си ги вземем, сега не може да си ги вземем. Явно искат да демонстрират, че вече не ни толерират. Все още няма информация какви ще бъдат действията на протестиращите тази вечер. Знаете, основните им искания са оставки на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. Йоана, благодаря ти. На фона на продължаващото политическо противопоставяне ГЕРБ се готви за редовни, а не за предсрочни избори. Това обяви председателят на Народното събрание Цвета Караянчева и допълни, че ГЕРБ са печелили всички парламентарни избори, организирано от служебни правителства. Централната избирателна комисия трябва да отговаря за машинното гласуване, смята още Караянчева. Пространството има изключително много изказвания, че едва ли не управляващите ще правят изборите, те ще събират протоколи и бюлетини. Насажда се едно съмнение в изборния процес, за да бъдем максимално изчистени от тези съмнения, нека ЦИК да го направят. Разбира се, в пространството винаги някой ще се опитва да оправдава своите неуспехи, изборните си неуспехи с фалшификация на изборите. От БСП няма да осигурят кворум за утрешното заседание на Народното събрание. Този парламент е изчерпан. Единствената му задача е да приеме машинното гласуване, заяви Корнелия Нинова в Хасково, където по-рано днес се срещна с партийния актив. Продължаваме да не се регистрираме и да правим кворум. Това е принципно решение. Този парламент е изчерпан, правителството е изчерпано. Единствената ни задача е да приемем машинното гласуване като гаранция за чисти избори, след това разпускане на парламента, оставка и избори парламентарни.
Към темите от света, един от водещите опозиционари в Беларус, Мария Колесникова, е задържана при опит да премине на територията на Украина. Според Киев, Колесникова е избегнала насилствено експулсиране. Близките й са категорични. Тя не е имала намерение да напуска страната. Адвокатът й вече е подал необходимите документи в Държавния граничен комитет, откъдето обявиха, че здравословното й състояние е добро. А президентът Лукашенко даде голямо интервю за руски медии, в което призна, че може би е останал във властта твърде дълго, но просто така няма да си тръгне. Всичко се случва около 4 часа сутринта местно време на контролно-пропускателен пункт Александровка. Заедно с Мария в колата пътуват още двама членове на опозиционния координационен съвет – Иван Кравцов и Антон Родненков. Двамата мъже успяват да преминат на украинска територия. В становището на Държавния граничен комитет се казва още, че автомобилът на опозиционерите е създал заплаха за живота на служител на граничните власти. Според украинския заместник министър на вътрешните работи, Мария Колесникова сама скъсала паспорта си, за да не може да бъде принудена да напусне Беларус. Това обаче не е потвърдено от Минск. Мария Колесникова е извършила смела постъпка, която не е позволила на беларуските спецслужби да я въдворят на територията на Украина. Другите двама беларуски опозиционери са насилствено експулсирани. Адвокатът на Колесникова Людмила Казак е направила необходимите постъпки пред Държавния граничен комитет и очаква да бъде уведомена какви процедури се предприемат и в какво е обвинена Мария. Един от двамата останали в Беларус, членове на Координационния съвет, адвокатът Максим Знака, беше категоричен, че нито един от тримата не е имал намерение да напуска Беларус. Въпреки че по държавната телевизия беше излъчено видеообращение на Иван Кравцов, в него той казва, че заедно с Колесникова и Родненков се приготвя да напуснат Беларус. Не е известно къде и как е заснето посланието. Президентът на Беларус Лукашенко в интервю за руски медии допусна нови избори, но след промяна на конституцията, а в изказване пред ПАСЕ Светлана Тихановская каза, че властта на Лукашенко е нелегитимна и че първо трябва да има нов президентски вот и едва след това да се мисли за основния закон. Ругади в ресорите на комисарите в Европейската комисия, председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен обяви днес избора си за нов ирландски комисар на мястото на подалия оставка Фил Хоган. Хоган ще бъде наследен от евродепутата от Европейската народна партия Марейт МакГинес. Ще поеме ли МакГинес ресора търговия, за който отговаряше Хоган? Отговора сега ще търсим с кореспондента ни в Брюксел Деси Апостолова. Деси. Добър вечер и от Брюксел. Не, наследникът на Фил Хоган няма да поеме неговият ресор. Важният и смятан за много престижен ресор търговия отива при Валдис Домбровскис, досегашният еврокомисар, който отговаряше за еврото. Той ще продължи, между впрочем, да отговаря и за еврото, но и за ресора търговия, който в действително се счита за много важен от еврокомисията, и то във време, когато Брюксел е в доста обтегнати търговски отношения от една страна с Америка, а от друга страна с Китай. Също така Брюксел в момента преговаря за бъдещите си търговски отношения и с Лондон. Още една важна функция, която Валдис Домбровскис ще поеме. От друга страна, наследникът на Фил Хоган, който припомням за нашите зрители, подаде оставка заради неспазване на правилата срещу COVID-19 в родината си Ирландия. Неговият наследник е доста позната в Брюксел. Тя няколко мандата евродепутат. Чуйте какво каза за нея Урсула фон дер Лайен. Госпожа МакГинес има забележителен политически опит в Европейския съюз. От 2004 година насам тя е евродепутат, а в момента заема поста първи заместник-председател на Европейския парламент. Този опит е от решаващо значение за ролята и за развитието на финансовия сектор в Европейския съюз и укрепването на ключовите приоритети на комисията – зелената сделка и цифровия преход. МакГинес ще отговаря за финансовите услуги, както чухте и от Урсула фон дер Лайен, но за да встъпи в длъжност, кандидатурата и трябва да бъде одобрена от евродепутатите, а също така и от държавите членки. Деси, благодаря ти. Оставяме на територията на Европейския съюз. Начало на 8-ми кръг от преговори за търговско споразумение между Евросъюза и Великобритания. Лондон призна, че евентуална ревизия на договора за напускане на общността през януари ще бъде нарушение на международното право, но само в ограничени рамки. Шефът на правния отдел на британския кабинет Джонатан Джонс подаде оставка поради несъгласие с възможно пренаписване на споразумението. Твърди се, че кабинетът ще внесе проектозакон, който би могъл да доведе до редица корекции, включително отпадане на протокола за Северна Ирландия. Това би означавало създаване на твърда граница.
Германия посочи, че сигналите от острова не дават особена надежда за пробив в преговорите, но не изключи това да е преговорна стратегия. Връщаме се у нас. Представители на бизнеса от района на Гоце Делчев и Хаджи Димово имат намерение да заведат колективен иск срещу гръцката държава. Те са категорични, че с затварянето на граничен пункт Иликден Ексохи в продължение на седмици са нарушени правата им за свободно придвижване на хора и стоки, заради което понасят загуби. От нас движението за товарни автомобили през пункта е възстановено. Кръстю Веселинков има бизнес с производство на дървени опаковки, собственика и на 4 камиона. Продукцията си продава в Гърция, в района около Кавала. По думите му, затварянето на границата е в противоречие с международните спогодби и затова заедно с още собственици на фирми от региона обмислят вариант да потърсят компенсация от гръцката държава. Аз ще проверим как стоят нещата юридически, ще потърсим юрист с европейско право и евентуално може да заведем един съдебен иск за пропуснатите ползи и щетите, които ни се нанесаха с затварянето едностранно на този пункт. Представителите на бизнеса все още не са изчислили на колко точно възлизат загубите им заради временното затваряне на пункта Илинден Ексохи, а някои от тях дори са на ръба на оцеляването. Аз нямам камион, не съм превозвач с камион. Имам миниван, например. Значи трябва всички да си купим камиони, за да сме транспорт. Или бусове. Сега трябва да продадем коли и да купим бус, за да може да се придвижваме. Много от хората в района работят в Гърция като сезонни работници. Заради невъзможността да преминат през пункта, част от тях са останали без препитание. Затова настояват границата да се отвори и за тях, като предлагат гръцката страна да въведе по-строги мерки и изисквания. От днес, за да преминат през пункта, шофьорите на тежкотоварни автомобили трябва да попълнят формуляр за локализиране на пътници, който трябва да бъде подаден най-малко 24 часа преди влизането в гръцката страна. Няма обаче изискване за представяне на отрицателен тест за COVID-19. Друго задължително условие е в превозното средство да бъде само шофьора, да няма други пътници. Както разбрахте, пътуващите към Гърция задължително трябва да имат PLF код. Той е различен от QR кода. Получаването на PLF става след регистрация с личния ви имейл и паролата на сайта Travel Government GR. В поредица от полета, всеки влизащ в южната ни съседка посочва датата, на която ще премине границата и превозното средство. Ако той е автомобил, се попълват регистрационните му данни. В случай, че пътуването е с друг вид транспорт, си иска номер на билет или полет, както и адрес, на който ще отседнете. След завършване на формата, в имейла ще получите формуляр с необходимия код, който изглежда така, както виждате на нашия екран. Сега преминаваме към друга тема, важна, която следим. Актуалните данни за разпространение на коронавирус в страната. Те показват 57 нови случая при направени над 1220 PCR теста. Това прави 4,7% заразени от всички тествани. Според единия информационен портал за последното денонощие, положителните проби сред медицинския персонал са 20. От Здравното министерство обаче опровергаха информацията. Обясниха, че ново регистрираните случаи сред медиците са едва 2. Останалите 18 били въведени с закъснение. От началото на епидемията заразените у нас надхвърлят 17 000. Домашното образование в условията на COVID-19. Около 1000 семейства обучават децата си от дома. Това сочат данните на Асоциацията за домашно образование. Заради българското законодателство обаче, тези деца взимат сертификати от американски или английски институции. Какви знания обаче се получават срещу това образование, провери Мариела Хубинова. Пандемията накара много родители да преосмислят традиционния начин на обучение в училищата. От Асоциацията за домашно образование у нас обаче не съветват това да бъде мотив да се избере подобен начин децата да получават знания вкъщи. Характерното при него, че то е организирано и ръководено от родителите, не се ръководи по държавна програма, центрирано е у дома. Философията на домашното образование е коренно различна и няма нищо общо с дистанционното обучение, на което преминаха българските ученици в края на миналата учебна година заради пандемията. Димитър Пейчинов има две деца, живее в село Медово и вярва, че родителите могат сами да се справят с обучението. За мен образованието не е само знания, а също и това, което е добро, което е начин на мислене, критично мислене
И понякога тези неща не могат да се предадат добре в училище. Теодора и Магдалена вече са студентки, били са домашни ученички. Едната продължава образованието си в Китай, а другата ще учи програмиране у нас. За мен беше много голяма свобода. Другото, на което се научих най-вече, на отговорност относно моето собствено време и какво аз правя с него, защото никой не ми е виновен, когато аз не се справя. И съответно, когато се справя, пак аз съм си отговорна за това. Аз съм ходила на училище до четвърти клас. След това станахме домашни ученици. Но си спомням, че ученето ми зависеше от учителите. Тоест, ако не се изискваше от мен от училище, аз нямаше да седна да уча вкъщи. В България за последните 5-6 години броят на семействата, които обучават децата си вкъщи, се увеличил неколкократно. Родителски общности има в Пловдив, София и Варна. Голям пожар пламна край хисарското село Михилци. Повече от 5 часа пожарникари и горски служители се борят с пламъците, за да ги овладеят. Пожарът обхвана около 70 декара черен бор в горски масив. Сега с повече информация за пожара включваме Станислава Христова. Добър ден от мястото на пожара. Той буквално бе овладян преди около половин час, но все още тук има много тлеещи огнища. Включиха се около 50 огнеборци, горски служители, доброволци и ловци от службите в Пловдив, Хисаря и Карлово. Заради това, че отново тук е много трудно достъпна местността, се наложи всички да носят пръскачки и топалки. Беше изградена и композиция, която да подава вода в най-високата част на Боровата гора. Първоначално пожара бе ни но заради вятъра, който имаше буквално преди няколко минути, се наложи да има по-сериозни действия от страна на огнеборците, тъй като се появиха пламъци във високата част на дърветата. Така или иначе, пожара бе овладян благодарение на добрата организация между всички служби от Пловдив, Хисаря и Карлово, както и доброволците, които се включиха. Заради това, че има много тлеещи огнища, обаче тази вечер ще останат да дежурят тук на място, както горски служители, така и огнеборци. Вижте още подробности. До момента е доста сложна ситуацията, защото е боров масив, а няма пътища през него. Всичките сили и средства действат само пеша. Не сме го овладяли все още в северна посока, където може да се развива пожара. Правим постъпки да качим и там хора, за да може да го спрем и в тази посока. Собствениците на три от изгоралите тютюневи складове в Пловдив са длъжни да извършат укрепителни дейности съгласно заповедта на кмета на града от септември 2016 година. Това е окончателното решение на тричленен състав на Върховния административен съд. Касационното дело в съда беше образувано по жалба на собственика на тютюневите складове. Съгласно разпоредбите на Закона за културното наследство, режимът на опазване е задължителен за всички физически и юридически лица. И едно уточнение. БНТ поднася на своите зрители извинение за неточна информация в сутрешните новини от 8 септември 2020, като виновният редактор ще бъде дисциплинарно наказан. БНТ не толерира и няма да толерира разпространението на новини с невярно съдържание. Така емисията ни завършва. Следва предаването още от деня, което се завръща в новия телевизионен сезон с политически анализ. Водеща е Аделина Радева. Довиждане от нашия екип.